Програмата съдържа продуктово позициониране. Несъмнено, COVID-пандемията е една от темите, които вълнуват най-много целия свят в момента. Напредъкът на науката ни позволи само в рамките на една година от появата на вируса бързата разработка на няколко ваксини, които успешно се прилагат и у нас. Това, което вече знаем, е, че професор Андрей Чорбанов представи българската ваксина срещу коронавирус тази есен на конгрес пред световната научна общественост. Неведнъж български учени са правили важни разработки и открития в сферата на технологиите и медицината. Известни са имената на Иван Митев, откривателят на шестия сърдечен тон, Петър Петров, създателят на първия в света безжичен сърдечен монитор, първия дигитален ръчен часовник, първата компютъризирана система за измерване на замърсяванията, Цветан Цветков и неговия екип от Института по криобиология и лиофилизация, които разработват съвременни биотехнологии за студено консервиране и сушаване на биологични материали в вакуум или тъй наречената космическа храна. Професор Андрей Чорбанов е български имунолог, професор и ръководител на департамент по имунология в Института по микробиология Стефан Ангелов при БАН. Той и неговият екип работят върху българската ваксина срещу коронавирус, за да предложат на обществото още едно решение на тази глобална пандемия. Здравейте, професор Чорбанов, и добре дошъл. Здравейте, добре заварили. Представете си, че аз съм ваш пациент. Как бихте ми представили вашата ваксина? Ами ще кажа, че това е нова генерация ваксина, каквато на пазара все още не е имало, а съвсем иновативна, оригинална форма, при която сме намерили такива компоненти от вируса, които биват разпознавани от имунната система. Нещо повече, тези компоненти са от цялата обвивка на вируса, а не само от един негов протеин, така че се очаква да бъде много по-ефикасна като ваксина, защото имунният отговор срещу тези компоненти ще бъде много по-пълен и много по-комплексен. А на какъв принцип работи точно тази ваксина, ако може на по-достъпен език за нашите зрители, как изгражда имунитет? Разбира се, оригиналното всъщност са двата подхода. Едното е това, което съдържа, за което говорих, така наречените скрити компоненти, криоепитопи е термина, който се използва, които не се виждат от самото начало, но след представянето на вируса от клетката, след неговото разрушаване, те се появяват и стават обект на атака на имунната система. Това е едното оригинално съдържимо, да кажем, а втори оригинален подход е насочването на тези компоненти. Наночастиците, които се използват за вкарването на информационна РНК, например в две от ваксините, са неспецифични като действие и те биха попаднали във всяка клетка на мястото на имунизацията. Докато в нашия случай тази частица способства влизането на тези вирусни компоненти директно в тези клетки, които са отговорни за началото на имунната реакция. Те се наричат антиген представящи клетки, но това позволява имунният отговор да бъде реализиран с много по-малко количество ваксина, отколкото в класическия вариант, респективно да се очакват много по-малко странични реакции. А това означава ли, че ще е нужна само една доза? А това е вече нещо, което винаги във всички ваксини по света, това минава на една група изследвания. Най-вероятно една доза ще има предизвик един отговор, но винаги така наречения буст или втора доза е нещото, което могат да засилат до такава степен отговор, че той да стане вече защитен. Само че различните форми на така наречения буст или на реимунизация, което не е правилно, което наричаме у нас, може да осигури различни форми. Например, нашата идея, която смятаме, че би могло да бъде тествано вече в реални условия на хора, първата имунизация да бъде инжекционна, но втората да бъде в инхалационна форма, за да познае този компонент на имунната система, който се намира под лигавицата. А това, което хората трябва да знаят, че цялата лигавица, която има в нашето тяло, под нея са разположени много мощна, много силна част от имунната система, лигавичен имунитет, който в много голяма степен отговорен за срещане с всичко, което попада в нашото гърло. Тоест тялото притежава абсолютно, така бих казал, ефективен механизъм за защита? Абсолютно. Иначе ние срещаме най-вече нещата, които са в околния свят, чрез храната и чрез дишането на въздуха. Защото кожата осигурява един доста, макар не пасивен, но доста сериозна преграда към поникването на различни фактори от външния свят, нека да ги наречем, в кръвта. Но дихателната система и хранителната система са тези, които довеждат много от факторите от средата до нашия организъм.
А според вас, лично ваше мнение, доста така бих казала пикантен въпрос, трябва ли да се вакцинираме, ако вече сме преболедували COVID-вируса? Да, това е един въпрос, който се дискутира в последно време много, защото много научни изследвания показват, че хората, които са прекарали заболяването, имат много висока нива на защита, която продължава дълго време. Официалната версия на изследователите, че най-вероятно този имунитет, особено паметовия имунитет, който съставлява компонент от клетки, които се запазват във времето, ще остане за цял живот. Именно този аспект се смята, че на практика този имунен отговор е достатъчен. Да, доказано е при изследвания, че ако имунизирате човек, който вече е прекарал заболяването, се получават много високи нива. Още по-високи. Да, но пък то крие съответно и една така малък риск, ако сте прекарали скоро заболяване, този силен имунен отговор да не влезе в един така момент, който може да бъде леко опасен, защото прекомерният имунен отговор често води до неправилни реакции на имунната система, каквито са, да кажем, някои алергични реакции и, разбира се, в частен случай някои автоимуни такива. А в качеството си на имунолог, познаваш вируса, освен ваксината, кои са добрите практики и мерки, които всеки един от нас може да възприеме в живота си, за да поддържа ефективна имунната си система в условия на пандемия? Разбира се, бидейки незапознати как реагира този вирус, как се среща с нас, самото начало всички правителства по света възприеха, нека да ги кажем, средновековни методи, при които ограничиха движенията, разходките в парка, градинките, планината, затвориха се градове, което категорично не беше ефективно. Това би могло да бъде ефективно при един-два случая някъде да спрете за някакъв период това движение, но при повече хора заразени на практика това няма как да стане, защото започва размножаване вътре в местата, които са ограничени. Естествено, че срещу тези вируси много трудно да се направят такава ефективна мярка и това го показва движението на вируса по света, защото респираторните вируси много трудно биват ограничавани. Много по-опасни, да кажем, какъвто е вирус на ебола, много по-смъртоносен. Хубавото му е, че той не се пренася по такъв път. Той е по контактен път, така че... При него би имало ефект ограничението. Точно така. От този аспект обаче много е важно хората да знаят, че това, което е най-важно в борбата с всеки вирус, не само с този, е да поддържа един здравословен начин на живот преди всичко, защото ако човек си мисли, че ако е много болен, ако има много тежки заболявания, хронични заболявания, диабет, много високо тегло и прочие неща, и е достатъчно да изпие магическото хапче, за да бъде предпазен, това най-често не сработва. Естествено, че ние разчитаме на медикаменти от всякакъв характер, за да поддържаме своето здраве, като се започне от тривиални лекарства от ежедневието, познати от миналото, минете през антибиотици, се стигне до ваксини, като трябва да се каже, че ваксините като цяло са една най-високото достижение на съвременната медицина. Са хубавите ваксини, много от ваксините са причината цели групи заболявания да ги няма в лицето на Земята, но когато става дума за непознати патогени с неща, с които нямаме опит, трябва да бъдем много внимателни. Именно за това трябва да се знае, че комбинацията на здравословен начин на живот, здравословна храна, движение най-вече, поддържа в такива нива имунната система, че човек да може да реагира адекватно на каквото и да е заболяване. Мисля, че от практиката стана ясно, че хората, които нямат съпътстващи заболявания, в общия случай преминават през вируса по-леко. Точно така. Разбира се, има малки изключения, но те са вече най-вече на база генетични такива случаи. Но в общия случай здравите хора прекарват доста по-леко това заболяване. И последната година непрестанно определени хранителни добавки се обявяват за ефективни за превенция или лечение на коронавируса. Кои са те и има ли научни доказателства за тяхната реална полза? Истината е, че за този вирус няма такива доказателства. Няма как да бъде определена добавка като ефективна. Става така, че когато един човек е получил съобщение по някакъв начин с тест, че е заразен и когато след една седмица той премине през заболяването в лека форма, той отдава всичко
това на нещото, с което се е хранил. Като се започне от стандартни чайове, мине се до добавки и малко по-екстремни подправки, но в крайна сметка чисто научни доказателства за момента срещу този вирус, че конкретен компонент, храна или нейна съставка действа противовирусно, няма много. Антивирусни средства от общ характер се коментират. Ето все още се коментира графенови оксид. Дали го има или го няма в частиците, това е нещо, което аз и не мога да знае, но трябва да се знае, че графенови оксид е с доказано антивирусно действие срещу редица респираторни вируси. Друг е въпрос, че той се използва като орална форма, като компонент на много, много лекарства и не е токсичен. Такива общи компоненти, които способстват добра функциониране на имунната система, които имат доказано във времето позитивен характер, могат косвено да помогнат в борбата срещу вируса, но няма до момента нещо доказано, че има конкретно срещу коронавируса антивирусно свойство. Да, може би е прекалено рано да имаме точно подобни така. Доказателства. В противен случай щяхме да имаме хапчета, нямаше да се вакцинираме, ако това беше така. Но пък от друга страна, всичко, което е в помощ на имунната ни система, би помогнало съответно на тялото да се справи и с този вирус. Разбира се, аз за себе си мога да дам личен пример. Аз се разболях през март месец от вируса. Това беше в период, който спях по 2-3 часа на нощ, бях свръхизморен и съответно нямаше как да имам какъвто и да е нормален здравен статус в тази ситуация. Аз никога при живота си не съм боледувал от грип. Аз не знае какво е да си болен от такъв вирус, но на практика видях какво се случи като ситуация, така че човек трябва да отговорен към своето здраве, но първото, което да се трябва да помисли, той какво прави максимално за своето здраве и тогава да има и съответно претенции към обществото. Тоест е хубаво да обърне внимание на нашите зрители, чрез свръхнапрежението, липсата на активна почивка, не само здравословната храна, могат да бъдат така причина за компрометиране на нашия имунен отговор и съответно да бъдем по-податливи към зарази с вируси и инфекции, не само COVID в момента. Да, това е категорично и това не е новост, така че трябва да се има предвид, че изобщо здравето ни като такова е нещо много комплексно. И то зависи не само от срещата ни или не срещата ни с вируса, защото много хора, които не са срещнали този вирус, но страдат от много други вируси, които преминават всяка година през нашето население. Някои от тях дори не си даваме сметка, че това е една огромна група вируси, които срещаме и с които хората боледуват, просто защото организма им не е достатъчно здрав и не може да се предпази от една такава сравнително лека инфекция, каквато е стандартни вируси, които идват всяка зима. А в този ред на мисли, каква е ролята на витамин D в превенцията и лечението на коронавирус, тъй като и той е една от хранителните добавки, които доста се пряга като ефективна? Да, така е. Да, витамин D е един изключително ценен витамин, изключително важен за нашия метаболизъм, който участва в много процеси. Но той в най-голяма степен участва в процеса на регулиране на възпалението. Трябва да се знае, че възпалението като понятие не е лоша дума, когато говорим за имунология. Възпалението е старта на една имунна реакция. Друг е въпросът, че когато това възпаление излезе от контрола на нашата имунна система и тогава вече тя става патологична. Много често хората умират не от конкретния патоген, той не ги убива като патоген, а от възпалението, което патоген не причинява. Така че нашата собствена имунна система убива нашия организъм. Цитокиновата буря, която стана толкова популярна последната година, което е термин известен от много години, разбира се, в имунологията, е един крайен вариант на възпалението, на абсолютно неконтролируемо възпаление, в което имунната система се опита да се справи с всичко, което е заобикаля, което е всъщност една много тежка патология. Витамин D участва в регулацията на това възпаление. Той е много важен фактор в потискане на свръхреактивната имунна система. Ето за хората с автоимунни заболявания, а всъщност автоимунните заболявания представляват свръхактивност на имунната система, работеща в неправилна форма. Витамин D е фактора, който в много голяма степен е отговорен за регулацията на тези неща. Именно затова витамин D е ценен компонент. Разбира се, че той не е зеленчук, който трябва да се яде безконтролно. Има си норми и правила и трябва да бъде съответно разбира се, един лекарски надзор и контрол, зависимост от възрастта, килограмите. Трябва да се знае, че с възраст
възрастта способността ние сами да синтезираме витамин D намалява, защото ние сами синтезираме витамин D под въздействието на, на слънчева светлина. Така че хора обаче, има хора, които работят в офиси по цял ден на затворено, хора, които са в подлези, работят в помещения, в които нямат никакъв контакт с слънцето, те са, разбира се, по-рискови. Затова е важно да съветваме нашите зрители редовно да изследват нивата на витамин D в своята кръв и при нужда съответно да бъдат компенсирани дефицитите. Но също така, както и вие казахте, е важно да отбележим, че това е витамин, той е масно разтворим, който се натрупва в човешкото тяло и във високи нива може да бъде токсичен. Разбира се, не трябва да се прекалява точно с нищо. Така, има си дневно препоръчителна доза и тя се приема само при нужда. Така е, така е. Има ли вече данни дали COVID вируса засяга ендокринната система на човек и по-конкретно въпроса ми е щитовидната жлеза? На практика се доказва, че страшно много органи и системи са засегнати от COVID вируса и всъщност пост-COVID синдром е нещо много общо. Ендокринната система, разбира се, че се засяга. Има много информации, се получават на специализираните форуми и конгреси, и в писанията, разбира се, за различни прояви. Изключително разнообразно е въздействието върху ендокринната система. Щитовидната жлеза е много важна с оглед поддържането на нормалния функционален метаболизъм и всички знаят, че при неправилна работа на тази жлеза се стига до едни състояния на възпаление, на едно свръхтегло, с много проблеми в функции в метаболизма. Така че със сигурност COVID-а оказва в някои от прекарвите заболяването. Трябва да се знае, че различните прояви на пост-COVID синдрома не са задължителни за всички пациенти, прекарили заболяването. И предполагам, не са трайни за цял да, живот. Да, да, така се надяваме. Значи, така се надяваме, тъй като все още сме в ситуация, в която всеки, който е прекарал този вирус, го е прекарал сравнително наскоро. Някои са го прекарали в много лека форма и на практика не забелязват някакви такива ефекти. Някои дори не знаят, че са го прекарали и не биха могли да търсят подобни ефекти. Точно така. Хубаво е човек, разбира се, не трябва да се концентрира задължително върху проблем, който има в момента и да го отдава само на COVID. Обикновено проблем е нещо комплексно, а вируса често играе ролята на отключващ механизъм, на спусък, който стартира даден процес. Разбира се, надяваме се, че с очумяване на тези ефекти във времето това ще се намали, но за някои неща, например, се доказва, че може да имат по-трайни ефекти, особено що се отнася до някои пациенти с автоимуни заболявания отново. Да, попитах ви, защото в своята практика наблюдавам промяна в показателите на щитовидната жлеза на пациенти, специално с Хашимото, преколедували COVID и затова си позволих да така науча и вашето мнение. И за финал един доста, бих казала, провокативен, може би, или интересен въпрос, който вълнува всички нас, родителите. Ако се стигне отново до онлайн обучение, как да съхраним имунитета на децата си? Не е тайна за никого, че застояването пред екраните, липсата на движението, на излизане навън на свеж въздух, играта на пряка слънчева светлина, съчетани от друга страна с социалната изолация и психическия стрес на децата от липсата на игри с връзниците им, компрометира детския имунитет. И въпросът ми, разбира се, е как в условията на пандемия да съхраним имунитета и здравето на своите деца? Аз, разбира се, си призная, че съм бил винаги против ограничаването на децата, поне като последна стъпка да бъде, още повече, че много от резултатите показват, че не те са фактора, който по някакъв начин способства тази пандемия. Но така или иначе, след като това е факт на много места, трябва да мислим за тези неща. Аз виждам директно ефекта, който се случва при затварянето на хората в къщи. В никакъв случай не е добре да се стои в къщи. Трябва да се стимулират децата да се занимават навън. Трябва да се стимулират да имат физическа активност. Това, което е за мен най-голям проблем на съвременното младо поколение, аз имам трима сина на възраст от 17 до 27 години, е недостатъчна физическа активност. По отношение на моите синове е малко по-различно, разбира се, но масово хората предпочитат стоене пред мониторите, всякакви видове устройства, което в никакъв случай не помага за доброто състояние на тяхната имунна система. Физическата активност, съчетана, разбира се, с подходяща храна, е нещо, което би могло
да държи в най-добра кондиция нашите деца, за да могат възможно най-леко да прекарат всичко, което се срещат. Всички знаем, че децата не може да ги скриеме от вируси и бактерии. Всички деца, а това които значи те да изградят и своя имунитет? Разбира се, да, защото асоциализирането с затваряне в къщи прави така, че едно дете, излизайки навънка сред обществото, да бъде рисково да се разболее от какво и не. Точно така. Никой не е предпазен, разбира се. Ето, например, аз като дете съм посещавал винаги детски градини, училище, но не бях прекарал шарките. Аз изкарах варицела на 26 години, което беше изключително тежко. Именно това трябва да се избягва и при една нормален социум, при който децата контактуват между си и спортуват и се движат, това може да бъде сведено до минимум като негативен ефект. Значи да поддържаме на добро ниво двигателната активност, колкото е възможно повече да излизаме навън, на свеж въздух с децата си и да се храним здравословно. Това е много по-важно, отколкото, отново да кажа, магическите хапчета, имуностимулатори и всички неща, които хората смятат, че профилактично е добре да спият. Не, аз лично смятам, че особено за имуностимулаторите, те се пият само при конкретна необходимост, при една компрометирана имунна система, при човек, който е бил на някаква супресия. Примерно хора с алергии, с астма, постоянно на супресия, след трансплантации, след много терапии, туморни и така нататък, тогава може да се по-безболезнено да се използва какъвто и да е някакъв подходящ, всъщност някакъвто и да е имуностимулант. Но принципно даването на имуностимулант като витамин С или като сутрешна ябълка категорично не е добро решение. Нека да бъде след консултация при нужда. Разбира се, трябва да бъде с консултация. Аз много ви благодаря за това участие. Вярвам, че бяхме изключително полезни и поднесохме по интригуващ и достъпен начин информация, която вълнува всички нас в момента. Много благодаря. Благодаря аз. Здравето е до голяма степен в наши ръце и всеки един от нас може да положи усилия да се предпази от вирусите, с които се срещаме ежедневно. Поддържането на добър хранителен режим, движение, лична хигиена, профилактика и превенция са факторите, които могат да ни предпазят от инфекция и тежко протичане на болестта. Наша отговорност е не само собственото ни здраве, но и това на околните. Ето какво е във възможностите на всеки един от нас. Спрете или поне намалете цигарите. Включете в менюто си изобилие от сезонни плодове и зеленчуци, като например тиква, земна ябълка, моркови дюли, мушполи, ябълки, круши, кестени, зеле. Включете в менюто си и ферментирали храни. Идва сезонът на киселото зеле и туршиите. Упражнявайте се редовно. Разхождайте се на въздух, поддържайте здравословно тегло. Ако консумирате алкохол, то нека да бъде умерен. Ограничете консумацията на рафинирани храни, защото те понижават ефективността на имунната ни система. Лягайте си по-рано и си набавяйте достатъчно количество сън. Спазвайте отлична лична хигиена. Мийте ръцете си, проветрявайте редовно затворените помещения, ограничете срещите си с болни хора. Консултирайте се със специалист и компенсирайте евентуални дефицити на витамини и минерали, но както говорихме с професор Чурбанов, само след консултация със специалист. Опитайте се да намалите стреса до минимум. И нещо, което аз винаги съветвам хората, с които се срещам и с които работя. Забавлявайте се. Живейте пълноценно. Обичайте се. Да, COVID промени света, който познавахме. Но COVID не промени хората и начина, по който функционира човешкото тяло. То е същото като преди и се нуждае от същите простички неща, за да бъде здраво. Здравословна храна, движение, хидратация, активна почивка, ограничаване и преодоляване на стреса и, разбира се, позитивни емоции. И нека не забравяме, че щастието не е крайна дестинация, а благосъстояние на духа. От нас зависи да живеем отговорно, осъзнато и пълноценно, независимо от тежестта на обстоятелствата на битието ни. Човечеството е преодолявало множество изпитания и благодарение на нестихващата ни воля за живот, на силата на човешката душа и най-вече на висшата човешка емоция и любовта, ние всички заедно сме изправени пред това предизвикателство и вярвам, че заедно ще се справим и сега. Бъдете здрави с Линия Здраве и мен, Яна Данилова.
Програмата съдържа продуктово позициониране.